мили колеги. Да, снимаме. Звук, може ли да проверим звука при вас, господин Сарандев? 1, 2, 3 проба. Да, чудесен е звука. Така, започваме пряко от едно невероятно място. Тук ни доведе историята на бизнесмена Сър Алекс, който завинаги напусна Българево и ще разберете от него защо. Той вече се е установил в Истанбул и тук развива своя бизнес. Как се чувствате първо, господин Сарандев? Наблюдавайки това, което ме заобикаля, се чувствам много добре. Както виждате, територията, на която сме попаднали, е изцяло обградена от милитари хора. Намираме се в една от най-оживените части на Истанбул. Бих молил да направите само една панорамна снимка и продължаваме автоматичното. Да, разбира се, ние вече го направихме. Първият въпрос, който ще ви зададем е какво всъщност се случи с вас в Норвегия? Защото се появиха снимки от буквално разбита и разпаднала се лимузина, която е унищожена вследствие на взрив. Това е истина ли? Истина и аз съм сигурен, че вие знаете кой стои за всичко това. Съжалявам, че нямате смелостта да наречете името на атентатора с имената, с името му. Знаете, че той се намира в село Българево и е в кръгът на Орион. Тоест кръгът Андромеда, искате да кажете. Не, всъщност това е кръга Андромеда. И от редовните зрители на Гагал Бич ТВ знаят кои стоят зад кръга Андромеда. Андромеда е поръчала вашия атентат с цел да се завърнете и да бъдете по-близо до семейния бизнес. И все пак над нея има още един човек, който пак забелязвам, не искате да спомните имена, но мисля, че българския народ трябва да узнае все пак това име веднъж за винаги. Ами току-що бяхме бомбардирани от птичи фекали. Но камерата е добре, продължаваме с репортажа. Това е същия човек, може би, за който вече споменахме в един от репортажите. Той беше на първа страница на Вестник 24 часа. Инициалите на този човек са СТ.Ч. И той е главен вожд и главнокомандващ на армията на село Българево в момента. Да, и за нея беше удобно да ме елиминира по този начин. За съжаление, първият път не успя, може би ще има и втори път. Искам само да знае много добре, че срещу нея също са започнали проверки от службите, така че няма да е лесно следващия път. Това, което беше споменато тогава, е, че всъщност тя е завзела със сила властта в село Българево, наложила е военен режим. Сега в момента има пунктове навсякъде, има военни с автомати, които охраняват. Това иначе свободно село, всъщност град-държава, с огромен капитал. Там има капитали. Извинявайте, ще ви прекъсна, но няма как да няма огромен капитал в това село, просто вижте за какво става въпрос. Това всичко съм придобил с много труд и всеки един цент, който мога да спечеля, го инвестирам в селото. Това, че тя наистина прекали и създаде този военен режим с цел самостоятелност, защото вие знаете, че околните села и градове също имат пунктове. Всъщност, ние бяхме решили да не разговаряме на политическа тема, да говорим само за бизнес, но се налага да изясним тая малка подробност, тъй като се задават избори в село Българево. Основните кандидати са, както знаете, Алудия Наско Каишков, Васко Възхода, отец Хлебари, който в момента е ръкоположен за патриарх на Българево и Българевската патриаршия. Също така
кандидатът на кръга, политическия кръг Додой, който все още не е излъчен, но ще бъде много силна кандидатура. Там има двумение между кандидатурата на господин Валентин Нанушев и още няколко имена се споменават. Да, най-вероятно господин Нанушев ще се окаже без конкуренция за вземане на поста кмет на село България, понеже той самия е много креативен и сам каза пред интервю за TV7, че нищо не може да го спре тази година да спечели. Но все пак това е една свободна демократична страна, село Българео, с огромни капитали, които основно са в ръцете на политическия кръг Додой, политическия кръг Андромеда и някои частни лица от арабските страни, като шейх Халид Ал Ибрахим Мувалид, от който ви закупихте кораба. Точно така. Какво всъщност се случи с вашия бизнес в Скандинавия? След този атентат вие напуснахте окончателно Скандинавия. Знаем, че там е вашия една друга силна фигура, господин Соттерберг живее там. Да, той пое 30% от акциите, които бях закупил в Майерск. Той ги управлява. Аз лично приключих Скандинавия. Футболния клуб Аякс Солна също. Той скоропостижно приключи след срещата му с Левски, както бяхме обявили миналото лято. Да, ние ще разговаряме и на спортни теми. Тази година също може да дадем така няколко хубави предложения за тези, които нямат пари, искат да си направят една хубава почивка и да заложат на Еврофутбол или в която искат там заложена къща. Ние сме щедри хора, журналисти, разбира се вие, господин Сарандев, за което ви благодарим миналата година. Много хора всъщност направиха много добри пари от вашата прогноза. Получихме много писма в нашата телевизия. Както казах и тогава, целях точно това, хората да узнаят веднъж за винаги истината. Понеже, знаете, в България нещата са манипулирани жестоко и някой все пак трябваше да каже истината. Да, платих се за това и според много мои приятели спорта за мен вече ще бъде мит, но пък помогнах на хора, които никога нямаше как да се отворят очите да видят истината. Да, ами благодарим ви за тази първа част на това интервю. Ще продължим след малко. Моля, реклами.